Днес ще ви разкажа история за тези 50 лева, какво научих от тях съвсем наскоро и как в началото на годината останах без нито един лев. Здравейте, приятели, аз съм Петър Косев и преди години, всъщност продължение на години по-точно казано, имах доста голям проблем с самокритиката. За щастие положих усилия и усилията ми се отблагодариха, но как се справих с самокритиката? Пробвах какво ли не опитах, какви ли не съвети не тествах и всякакви неща, които под някаква форма ми помагаха. Някои не чак толкова, други повече, но един от съветите, които получих от ментора ми Юли Тонкин, беше да помогна на човек, който е в много по-лоша ситуация от мен самия. И надграждането на това предизвикателство беше да си поговоря с бездомен човек. Също така реших това предизвикателство да го вържа с това да остана без пари. Защото имах друг страх, който беше да остана без пари, съответно. Спомням си, беше началото на годината, някъде към края на януари месец, и свърших си задачите за деня. Някъде петък приключих работа към 2 часа и, разбира се, къде мога да намеря бездомен човек в София, отидох на Витошка. Отидох на Витошка и почнах да обикалям и там видях една баба, стоеше. Истината, че беше навън доста студено. Тези от вас, които живеете в София и си спомняте януари месец 23-та година какво беше, да, беше си доста студено. И бях с едно яке, с един шал. Истината, че дори аз самия си бях облякал дебел и на мен самия ми беше студено. Не мога да си представя за тази жена, която тя си беше навлякла с най-вероятно всичките дрехи, които е възможно да има, и седеше там, може би, не знам в продължение на колко часа, преди аз да отида. Отидох при нея и започнах да си говоря. В началото, разбира се, дадох и пари. Не дадох всичките пари, защото идеята ми беше да си поговоря с нея и накрая на разговора да дам всичките си пари, които имах в мен. И не само в мен, а като цяло, които имах, защото това, което направих преди това, всичките си пари от картата, напазарувах неща за вкъщи, за да имам храна, и всичките пари кеш, които ми бяха останали, бях решил да ги дам на някой бездомен човек, за да остана целенасочено без пари и да видя какво мога да науча от разговора с такъв човек. Бабата се казва Баба Пенка. Много бързо разбрах името и как, просто я попитах. Дадох и пари, седнах до нея и почнах да си говоря. Това, което научих от Баба Пенка, че всъщност това, че седнах да си поговоря с нея, за нея значеше много повече от това да й дам колкото и пари да бъде. След което започнах да й задавам всякакви въпроси. Целта ми беше да видя какво аз мога да си науча от нея. Какво мога да си взема от нея, защото тя живее съвсем различен живот от моя. Има много повече години от мен, има много повече житейски опит и какво аджеба аз мога да науча от нея. Това е много ценно правило, което следвам в живота, че мога да науча нещо от всеки един човек по света. Седнах при Баба Пенка и започнах да й задавам всякакви въпроси. Как живее, къде живее, от колко време е така, за какво е благодарна, дали е щастлива, какво прави щастлива, какво обича да прави, какъв урок би ми предала в момента, ако може да ми предаде само един единствен такъв. Истината, че научих много ценни неща и си припомних много такива, които бях добре забравил. Така че това, което се случва обикновено, горещо ви съветвам, ако искате да го направите това предизвикателство, изпълнете го, за да научите много повече уроци от това, което дори сега ще ви споделя, защото начинът, по който ще се почувствате, е неописуем. След разговора, разбира се. Но това, което си припомних, е, че бях се фокусирал в онзи момент. Онзи Петър тогава се беше фокусирал повече върху нещата, които няма, и беше забравил за нещата, които има. Съответно, припомних си това, което имам, и се почувствах изключително благодарен. От друга страна, накрая дадох си всичките пари на Баба Пенка. Тя беше изключително щастлива, жената не знаеше какво се случва, и буквално си тръгнах. Спомнях си, че в картата ми бяха останали 4-5 лева или 6 бяха. Отидох в едно кафене, поръчах си един донат и топъл шоколад, за да се възнаграда и себе си. И малко по-късно пък отидох в един фреш бар, където всъщност по-късно пък се оказа, че сегашната ми приятелка работи в този фреш бар. Там пък тя е наша клиентка. Дълга история, но беше много комична ситуация, защото отидох там и понеже е наша клиентка, по това време тя ме почерпи с
почерпи, много срам, че ме почерпи с фреш и супа, защото истината е, че аз нямах никаква представа как ще аз си ги плата тези неща, но това го оставяме на страна. Какво случи съвсем наскоро? Отивам отново на Витошка и обикновено всеки път, като мина покрай баба Пенка и оставам някакви пари. И бръкнах в джоба си, знаех, че имам стотинки и имах примерно 5, 6, 7, 8 лева на стотинки, нещо такова, бръкнах, дадох ги всичките. И другото бяха 50 лева в мене, които си ги държах в портфела. И първата ми мисъл беше, ще й дам стотинките. Няма да й дам тези 50 лева, ще й дам стотинките, дадох ги стотинките и седнах си в говора с нея. Отново, в рамките на този път на 2-3 минутки. Първият ни разговор беше 40 минути, между другото, в най-големия студ. Тази ситуация се случи при няколко седмици. Беше далеч по-топло от тогава, но все пак си беше студено, защото беше и вечер. И попитах я как си, какво става. Първо, даже тя ме попита аз как съм, защото ме позна. Казах, че съм добре. Попитах как си, тя нали виждаш, и ми показа, че отново въпроси събира пари за квартирата. И за да има и за храна. Си казах, добре, как върват нещата при тебе, колко пари събра. И тя просто ми показа шепичката, парите, които аз съм ми дал и още няколко лева, които беше събрал. В този момент бръкнах и извадих тези 50 лева, които бяха единствените пари, които носеха с мене кеш и директно ги дадох. Оп! И когато ти падне телефона е още по-забавно. Директно ги давах тези пари на нея и това, което се случи, тя се разплака. Тя се разплака и почна да ми благодари. А в този момент аз вътрешно осъзнах какво значат за нея тези 50 лева. Защото истината е, че аз имам най-различни вярвания, едно от които е, че пари си изкарват лесно. И доста хора казват точно противоположното. И когато си казваме дадено такова вярване, определено ще ни е по-трудно. И за мен 50 лева са едно нещо. За баба Пенка са съвсем различно нещо. Защото за нея значат много повече, отколкото за мен. Това не значи, че аз казвам, че 50 лева са малко или много пари, или че за мен не са значими и нямат стойност. Напротив, точно обратното. Определено цена парите. Но за нея това бяха толкова много пари. Тя се разплака и ми каза следното. Аз повече няма нужда да стоя тук на този студ, вече мога спокойно да се прибера. Тогава просто се замислих. Тази жена идва тук, за да събере пари за квартирата, за да събере пари за храна, да има подслон и храна на масата, нещо, което ние всички имаме. Само, че колко често оценяваме, че това нещо го имаме. Така че призива ми, хора, не е нужно да помагате с 50, 100, 500 и колкото там може повече пари. Дори 50 стинки да дадете на някого. Вижте как ще се почувствате, защото нека бъдем честни. На първо време, когато помагаме на някой по такъв начин, ние го правим заради самите нас. Защото как ще се почувстваме, ако вместо следващия път, вместо да дадем тези стотинки, да дадем 10 лева на този човек, който е на улицата. Искам да забележим как ще се почувстваме. И най-вече да не го съдим, да не го критикуваме, да не си казваме, той ще ги даде за алкохол, той ще ги даде за цигари или това е някаква измама или каквото и да било. Просто да го направим от сърце, за да видим как ще се почувстваме. И ще ви споделя за накрая едно мое вярване и защо всеки месец дарявам пари. По различни каузи, хора и както усета, че искам да даря пари. Защото аз искрено вярвам, че всеки път, когато давам, Вселената ми връща много повече от това, което аз давам. И след като винаги е така, в моята глава, и виждам такива ситуации, които затвържават това мое вярване, защото аз съм си го програмирал. Какъв е смисъл тогава да не давам? И това допринася още повече аз да давам. Така че, мили хора, правете добро, за да получавате добро. Бъдете промяната, която искате да видите в света. Аз съм Петър Косев, треньор в екипа на Юли Тонкин. Желая ви хубав и спокоен ден. Или вечер, в зависимост от това, кога кача видеото.